Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Cluster Truck и продължаваме с 8 World. Да видим... Ай, това директно ме изтърси! Вау! Много бъгаво! Браво! Оу, фак! Така... Направо ме изтърси, колко яко! Абе, какво стана, бе? Оу, е! Така... Абе, това пада ли? Кво става? Защо така се тряска? Уу! Минахме го! Така. Следващ уърлд! Абе! Кой е пред мен? Аз съм ретард! Чай, това е кол! Това не е гол! Оу, добре. Ау. А, брат, сега какво става? Леле! Чайца, аз на... Аааа, това ниво е много хитро. Аз се чудя какво става. Ей, ей, мале, целунах баба. Наистина го целунах. Така. Але, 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 разбих се, разбих се, разбих се. Брат. Стой, тирче. Пичове, точно на косъм. Точно на косъм. Няма да режа от този клип. Не искам да режа, искам всичко да бъде видяно от вас. Да видите колко съм слаб. Така. Фак! Стой! Пешо! Оу! Разцепих нивото! Наистина не беше много лесно, но го направих. Оу! Това ме цапартоса! Нале, спряма! Гоше, брат, не! Това не ми достигна! Не ми достигна! Ай, как ме фрасна! Добре! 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 Оу, е! Така, би трябва са... Да няма трудности, ама... Много съм зле, много съм зле. Минах всичко от първия стейдж. И на втория, на най-лесното, клопнах. Опаланга! Fuck you! Как ме халоса по главата, бе? Брат, няма! Е, те тръгнаха! Е, значи, майната ви, бе! Това си проклетото ниво! Като някакви изтребители са. Ама аз мога да бъда. Няма да бъда. Ще бъда. Няма да бъда. Ще бъда. Дали как ме... Значи след малко ще рейджна. Стой, Гоше! Не! Йес! Ударих се право в него. Направихме половината. Чайте, също сме сме още на половината. Леле, отстрани ли ги стреля, бе? Фак. Не! Точно на края. Не, това ли бо? Ще бъде. Ще бъде запомнящо се.
Ама дали с добро или с лошо? Сега ще видим. Няма връщане, няма връщане, няма връщане. Вече 5 минути и сме минали точно 5 нива. Брат, знаете ли, че ако ей така се кача... Защо не застанах, бе? В принцип, ей така, ако се закача, май трябва да го мина без никакви проблеми. Но проблема е, че не, аз пък не мога да се закача така. Оу! Оу! Ох бе! Бъни! Хоп! Гоу бъни, бъни! Давай! Уиии! Целунах пода! Така! Време е! Уху! Браво, че ги знам тия трикчета. Ами... Това трябва да ми изстреля до там. What the fuck? На тия! Ама това ще бъде малко трудно. Бичове, това няма да бъде малко трудно, това ще бъде много трудно. Арде! О! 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 Последно! Къде си, брат? Уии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 ii Толкова се напрегнах, че... не. Какъв то лъч? Бъни хоп. Да си факам и бъни хопа много е добър, нали? Тук. Гейса, не ме страх да скочи, то няма да скочи. Просто ще изчакам. Ай, брат, няма да ми си. Пита, бе! Свърши ми! Не! Пич! Да! Направих го 9 минути. Окей. 8 от 8. Още. Фелнах си ейса. Но стана още много. Катастрофа! Той е буст грозен! Мразя ви, тирове, проклети! Използвате чойт! Стой! Опа! Пешо! Стой! Окей! Оле, изстрелят ма! Стойте! Не! Прецаках се! Фак! Това защото... Знаете ли какво? Б! Уи! Ой! Опа! Бум! Ама те много бързат! Аз не успявам да ги настигна! Не, трябва съм по-бърз! Окей! Колко по-бърз трябва съм? Трябва съм доста по-бърз! Тука се спрях. Значи, като стане тъй, направо ми се гади. Лети! Чакай тама! Нямам повече джърпове! Аз търбима! Пичове! Сега ако не го хвана! Оу! Окей! Йес! Без катастрофи, ей! Така, 8 от 8 completed. Ох, това бъгна. Оле! Брат, не мога!
бе, това трябва бързам. Това до края. Аре брат! Стой! Чакай ма! А комплит! Йес! Йес, мале! Пичове! Обичам се! Мразя се! Мразя се! Шит! Мале! Знаете ли какво? А! То пък закачва тиквата ли бе? Аааа! Мале! Това е най-лудото нещо ever! Просто няма по-лудо нещо! Трябва да го направим с газ, трябва да го направим с газ. Искам да го направя с газ. Просто. Спирачка за мен няма. А! Май трябва да има. Как мислите? Проклетата бъдеща тръба грозна! Ой, бе! Вземе за ка... А, това не мога повярвам. Плиз! Бум! 10-ти левел! Yes! Имаме ли нататък още? Имаме World 9-ти пичове. Хел! Това беше хел. Това не знам, това ще бъде просто Dying in Hell. То пичове, това ще бъде всичко този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога харесате да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори Чаксмен, ще си имам всички. Бай-бай!